любимци. Сладки, меки, мили, но скучни. Скучни! Скучни! Но в невероятния свят на Гъмбъл всичко е по-голямо, по-хубаво, по-смешно, по-весело, по-шумно, по-весело, по-смешно, по-шумно, по-весело и по-щуро всякога! Погледни ме! Опа! Невероятният свят на Гъмбъл! Нови епизоди всеки понеделник от 18:30 само по Cartoon Network! Не прилагайте невероятния свят на Гъмбъл върху хора, животни, майка си, вечерята или панталони. Елате насам, момчета и момичета! Cartoon Network кино е тук! Предлагаме ви чудесна колекция от филми! Цялата магия на киното ще е във вашите ръце! Затова бъдете с нас за вълнуващи битки, планини от безумие и реки от смях! Cartoon Network кино! Събота от 9 часа! Само по Cartoon Network! Тенисън, тъжната на мушка и твоето време за герои изтича. Аз съм ултраловец, а ти си ултраплячката. Дори да най-силните ти извънземни има по-голям и по-силен хищник. Бен 10 среща върховният си противник в новите епизоди на Бен 10 Omniverse. От понеделник в 18:30 едночасов специален епизод по Cartoon Network. Гласувай за шанса да гледаш любимите си комедийни поредици по Cartoon Network на 1 април, деня на шегата. Просто отиди на cartoonnetwork.bg и избираш. Усещаш ли вълнението от предстоящия голям ден? Време е да измислиш нови шеги. Готова ли си за големия номер? По-добре се приготви, защото никой не е застрахован. Затова внимавай, когато вдигаш телефона. Ало? Или притваряш очи. Не позволявай да се майтапят след този 1 април, деня на шегата. Получаваш цял ден с най-добрите комедийни предавания. Понеделник по Cartoon Network. Не се шегувам. Кайро енергия. Властта да управляваш света. Добро или чрез зло? Само отбор такт. Стои на пътя между Лоукар и абсолютната Кайро енергия. Стегнете редиците за новите епизоди на Реда Кай да покориш Кайро от неделя в 11:40 по Cartoon Network. Да продължим с приключенстването! Сега политаме към Грамотевия, за да се присъединим към смелите котки, борещи се за честта си. Ще успеят ли? Приготви се за битка, защото по Cartoon Network следва Грамотевичните котки! Гледай предаванията, за които гласува. Понеделник от 16 часа. Ти избра. Гледай предаванията, за които гласува. Утре от 16 часа. Скучаеш ли пред телевизора? Искаш ли да го изключиш? Без телевизия. Не се притеснявай, защото семейство Уотърсън се завръща с нови епизоди на невероятният свят на Гъмбъл. От утре в 18:30 по Cartoon Network. Защото ето, колко ме грижа. Денят на шегата е, затова няма почивка за коренчето ти. Веднага след паузата следва още комедия с предаване по твой избор. Хей, чували ли сте шегата за... Какво? Хей! Някои шеги може би са смешни, но не всички ги разбират.
А сега предаванията по твой избор. Твоите най-добри комедийни предавания започват всеки момент. Поеми си дълбоко дъх, защото доста ще се посмееш. Веднага след паузата следват още предавания по твой избор. Заповядай отново! А сега се приготви за сериозното комедийно претоварване по твой избор. Та-дам! Хей! Заповядай отново на деня на шегата. Смехът е гарантиран с още едно предаване по твой избор. Дано коремчето ти да може да понесе още смях, защото веднага след паузата следва друго комедийно предаване по твой избор. Правилно, ще бъде точно така. През цения ден. На Cartoon Network днес е 1 април, деня на шегата. Скрои ли номер на приятелите или роднините си? Внимавай! На този 1 април с теб няма да се шегуват. Честит 1 април! Ден на шегата на всички! Ку-ку! Ку-ку! Не ти ли скроиха номер до сега? Не спирай да си пазиш гърба! Вече видя всички предавания по свой избор, но остани с нас за още много забавления по Cartoon Network. Научи как се покоряват сърца в училището за чаровници на семейство Уотърсън. Те са най-милите деца, които познаваме. Те ще те научат на честност. Бум, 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 бум! Добри обноски. Как да спечелиш приятели и да ги запазиш. Можеш ли да повярваш? Леко изпесен. Уотърсън, животът е лесен. Нови епизоди на невероятният свят на Гъмбъл. Всеки вторник от 18:30 по Cartoon Network. Винаги ли си искал домашен любимец? Тогава слушай добре и избери своя най-добър пухкав приятел с възможно най-голямо внимание. Защото домашните любимци винаги се нуждаят от внимание. Кога ще приключиш? Трябва ми внимание! Храна, Хайде, госпожо, давай биле! забавления Майтапи сте, нали? и много физически упражнения. Уморяваме само да те гледам. В такъв случай защо ти трябва любимец, като можеш да гледаш най-новите епизоди от The Looney Tunes Show. Всеки четвъртък от 18:30 часа. Само по Cartoon Network. Вземи си домашен любимец. За всички джедаи, сити, клонирани друиди, с които можеш да се справиш. Star Wars, войните на клонираните. Нови епизоди от следващия понеделник в 19 часа. Само по Cartoon Network. Cartoon Network и DreamWorks Дракони, ездачите от върх, представят Астрид и Буреноска. Какво става, когато стреляш по собственик на смъртоносен змей? Ела в приключението с Астрид, Буреноска и останалите ездачи в новата поредица Дракони, ездачите от върх. Всеки петък от 18:30 само по Cartoon Network. Не е честно. Не ми остави време за отговор. Време е да се разигриш в играта предизвикателство, създател на шантави герой от невероятния свят на Гъмбъл. Ела на сайта, създай свой герой и играй с него в поредица от безплатни, забавни и динамични предизвикателства. Режи, скачай, четай и кликай, за да победиш!
Игра от невероятния свят на Гъмбъл. Предизвикателство, създател на шанса ви герой. Наистина лудешко! Супер! Ще правя нещо! Мисия Анджело участва. Хало? Анджело, изобретателят. Шерул, геният. И Лола, момичето с розова коса. Научи супер техники, като например криене зад пейка, претърсване на буклук и парзалене с стол. Ето защо не пропускай маратона на Мисия Анджело. Продължава утре от 9 часа само по Cartoon Network. В дома на Лоренс е тихо, но това е затишие преди буря. Пакостник кръстосва града. Той се завърна с куп нови приключения. Гледайте. Нови епизоди на Анджело е върхът. От утре в 18 часа само по Cartoon Network. Ще се получи супер. Кайро предизвикателство! Походът за Кайро изисква огромна смелост. Кайро предизвикателство! И за да спаси земята от Форстак, трябва да издържи. Кайро предизвикателство! На всяко зло! Предизвикателство! На всички изпитания! Нови епизоди на Редакай да покориш Кайро! От събота в 11:40 Кайро предизвикателство! по Cartoon Network. Бен е върховният герой, но сега среща върховния ловец. Ела на cartoonnetwork.bg, открий нови Ben 10 Omniverse извънземни и техните сили и играй, за да отключиш още много. Ben 10 среща върховния си опонент. Подключи извънземните 2. Леле, вижте това, банда! Точно така! Подготвили сме нови епизоди на Мистерия ООД, което означава нови чудаки мистерии, нови страшни чудовища и нова необичайна храна. Говори за себе си, слабо и синетично. Така че гледай новите епизоди на Скубидо Мистерия ООД. Днес от 17:30 по Cartoon Network.